какво разрушил? То са разрушили, то са съсипали. Сега той нещо дед без погостимо отдолу и аз това. Моя ден казва, аз ще покая какво е разрушил, то са разрушили, то са съсипали. Сега той нещо дед без погостимо отдолу и аз стъпала. Това е в Габрово, много хора от Габрово се писаха да снимам в Габрово. Габрово му казаха Манчестъра на България. Град, мисля, че беше 100 хиляди. Сега е една трета от това. И сега ще видите тук стъпалата към летния театър на Емакет. Към лятната сцена, където са идвали хората да развиват култура. И сега гледайте за какво става въпрос. Гледайте сега за какво става въпрос. Тук всичко е било правилно. Сега вижте за каква мизерия става въпрос. Тук е... Може да срещнем някой мечка. Гледайте сега откъде минаваме. За какво става въпрос. Е си покажи каква свинчество. От тъмното. Тук е... Си едно, че влизаш в... Този пъти. Този пъти. Гледайте. Бойко! Виждате ли какво сте направили? Всичките. Вижте. Това е театрална сцена. Представете ли си? Това е сцена, тук сигурно е... Ейки ли много има? Ако имаше дни, това беше това цялото пълно с народното място, както си изпълням. Поне 2000 човека млад. Виждате ли сега, това е сцената? Покажете ли сцената? И сега тук той отзад. Ето ви казвам, че Jurassic Парк някаква да яде джунглата. Там е било сцената. Там са били хилядите хора. Ето той момче сега ще ви разкаже защо дойдохме тук. Виждате ли? Какво стана това? Виждате ли? Бойко, той разпиляхте, бе. Да ти пикая на магистралите. Вие убихте хората. Ето тук 2-3 души имало да гледат представления. И сега ще покая едно момче, македонец е, жена му е македонка, театрален режисьор и ще се избравя да живее в България. И сега искам той да ви разкаже малко за тези работи. Кажи ме, брат. Гледаш ли? Его е тигъра, тук са сигурно тук живее си. Его. Ще да знам, бе. Снимаме тук, води. И той ще ви разкаже, и ще посвири малко даже. Ще ви разкаже някой работа. Здравейте хора, казвам се Стефан Здравевски. Роден съм в Битоля, Македония. В момента се намираме в Габрово, това е сцената на летния театър, така му казват тук поне. Иначе тук съм в Габрово с моята съпруга, двамата работим, се занимаваме с изкуство. Аз съм музикант по призвание. Живеем вече тук от септември месец на миналата година. Намираме го за прекрасно градченце, една прекрасна хубава държава. Тук сме, защото така на мене ми се върнаха едни спомени от преди 20 години. Преди 20 години съм бил тук като дете. Пътувахме с нашия националния ансамбъл за народни танци от Македония и тук съм свирил може би пред най-много публика до сега, откакто се занимавам с музика и с концертиране. Казвам ви го това нещо, защото като дойдох тук, направо ми се сви сърцето, като го видях това нещо и като си спомня какво е било. Между другото, тук си спомням, че заедно свирихме участвахме на Балкански младежки фестивал, интернационален фестивал за народни танци,
всякакви видове. Нали. И тук се видихме с ансамбъл Габровче. Те бяха 100 човека, като излезнаха на сцена до тук. Просто на всички ни падна ченето. Ние сме ходили по много фестивали из Балканите, из Европа, но такова нещо не бяхме виждали. Български фолклор в пълния му блясък. Аз, между другото, това ми беше първия път идване в България, като тогава всъщност разбрах колко наистина тежи българската култура и фолклор специално, нали, в това. И казвам ви го това нещо, защото аз лично много така имам някаква гражданска позиция към нещата, които се случват в нашата страна. Избрал съм тук да живея, вече съм от 2004-та, някъде около 16-та година карам тук. И така тези неща болят ме, нека така да го кажа. Защото не мога да си представя как такова нещо за 20 години в пълна функционалност в пика му се превръща в една такава руина. Между другото, от тази страна и от другата страна имаше пробни, които бяха оборудвани с душове, с абсолютно всичко, смисъл, каквото беше необходимо. Нали? Просто ние не бяхме виждали такова нещо, не се бяхме качвали на такава сцена. Аз съм бил дете, представете си това в главата на едно дете какво е било. Така. И това ми е много интересно как се случват тия неща. Да. Това е в много български градове. Оставям го той да говори, той да разкаже, защото аз наистина не трябва да съм месен, както ми казахте за Антуанета. Ама с Антуанета съм израснал. Само чето ми направи впечатление, точно тук се видяхме тук преди една седмица и той го разказа. И затова го оставям той да разкаже, аз да видите ви за какво става въпрос. И той ще последи малко. Ще направим. Той да каже. Така. Да. Нека да влезем вътре, да видим какво се случва. Даже още има остатъци от плочки, те не са оставили много неща, всички кабели са махнати, както виждате си, цялата инсталация няма абсолютно нищо, за което да се хванеш. Това бяха нали тук туалетни, душове. Аз си спомням, че тук се присъдичихме 100 човека бяхме тук. Снимай тук. Тук има оттатъка, можеш да видиш. И така, просто нагоре бяха сентекални. Нагоре, да. Може да се качиш. Аз не знам колко е безопасно да се движим тук по тези руини, но това можеш да го снимаш. И хората по принцип по Европа, където сме ходили по всички тези фестивали, не по Европа, по света, особено пък в Русия, което на мен най-много ми направи впечатление, защото ние сме едва ли не в България, доколкото разбираме, била по руския модел. Тези неща, които са се строили тук, и не е бил по-лошо. Аз не мисля, че даже напротив. Смятам, че няма друга страна, която на мен лично ми направи впечатление, където хората толкова да се грижат за културата, за изкуството, Като ходихме в Русия, си спомням, децата на по 11-12 години имахме доброволци, които не развеждаха из града. Ходихме в град Екатеринбург, 2,5 милиона град. И те на 10-11 години децата рецитират Пушкин, Достоевски, Тургенев. Знаят абсолютно цялата, наясно са с цялата художествена литература, която имат достъп, на която това просто не можах да, като си направи сравнение и като се замислих
всъщност ние на къде вървим и дали това нещо има спирка, дали това нещо някакси в някакъв момент ще достигне някаква точка на пене и нещата ще... Дали има край това нещо просто. Да, защото това е агония, защото това... За децата е ни. За децата ни, по принцип, да, защото аз не знам, всичко вече стана някакво, толкова всичко се институционализира, ти не можеш да учиш нито музика, нито нещата, които ме вълнуват, нито музика, нито каквито и да е изкуства, всичко в училищата е толкова пренебрегнато, няма нито спорт, за спорт, никакъв спорт да не говорим. Представете си в Русия, сравнявам пак с Русия, но... Сравняваш с Русия, няма свеста с Америка. Да, но там ми направи впечатление, нали, защото ние бяхме там почти колко, 20 дни и не от един ден, не ходихме в няколко градове. Там не можеш да видиш млади хора на по 15-20 години, да видиш някой да се разхожда с бирата в ръце, нали, и там сигурно има някакви трепки, пияници, всякакви хора, но впечатлението, което на мен ми направиха, че са много удохотворена, много истински православна нация и смятам, че ценностите, които ние прихващаме, просто се съмнявам дали това е нашата посока, която ние трябва да вървим като народ тук. Нали? Просто за западния век. Да. Не знам дали това, което ни се сервира и това, което ни облъчва постоянно, дали това е нашата посока или трябва просто да видим как е било и какво. Съжалявам, че това нещо няма как да се види. Тук наистина това бяха едни трибуни. Даже не знам дали има някакви там останки в това, виждат си някакви бетонни плочи, но не знам това нарочно ли е засаждано, нарочно ли е опустявано така. Виж как умно е направено. Това е да не може да е публика, като има, да не може да влиза, да правят панаири, всичко да е както си му реда. Така оправено. Виж горе колко е било места са събирани деца тук. Те имало сигурно и режисьори, както си му реда, камери да снимат. Правена работа. Правено, строено за младите. Аз толкова млад свят, млади хора на едно място не бях виждал наистина. Аз като тук и като казах на баща ми, викам, това ли е България, за който нас ни говорят, че те били изтрепани от комунистите, че няма ли култура, няма ли традиции, няма ли такова. Аз просто нещо се преобърнах. Даже нямах никакви планове, тогава съм бил на 12 години. Не съм имал никакви планове, нито да идвам тук, нито да живея тук, нито нищо. Тези идеи се появиха много по-късно. Да, жена ми е македонка, също там, тук сме се запознали в България, вече сме тук, живеем в Габрово постоянно, имаме си малка пещеричка на 2 години и половина. Много ни харесва, обичаме държавата си, искаме да си останем тук, нали? Но как да го кажа? На всяка цена ли, не знам, просто не съжалявам, че сме дошли тук, даже напротив, чистичко, прекрасно, хубаво, Габрово е прекрасен град, намира се точно в центъра на България, морето ти е близо, София ти е близо, ние работиме навсякъде в цялата страна. Преди 2 години с моята съпруга и наши съмишленици стартирахме гражданско сдружение, културно сдружение. Spam Studios се казва. Това е сдружение, което работи в ползата на културата и изкуството. Нали, нашата дейност и цел е да организираме театрални представления, музикални концерти, творчески работилници, поетични четения, майсторски класове. Идеята ни е да каниме културни дейци от чужбина и значими личности, все още живи, забравени от Господ в България. Нали? Искаме да работим с хора, които искат да допринесат за изкуството и културата в нашата държава. Направили сме около 10
представления, от които 4 са под шапката на Spam Studios, 4 са оригинално наша продукция. Участвали сме на много международни фестивали, имаме доста международни награди, лауреати сме на няколко фестивали, престижни на Балканите, в Европа и в Русия главно. Съжалявам, споменаваме Русия няколко пъти, но просто не мога... Съжалявам, чакай, ние тази страна вече я кажем за Русия нещо хубаво. То ти ни натрапяха, че руснаците са идиоти, че са страшни, че не знам какво. Не, руснаците са братя. Те го с тяхна помощ тук са градиш. Нали видите с американците какво са градили? И с Европа. Нали видите опустошението? Намесих само, няма какво се извиняваме. Русия, то, няма друго. Няма друго. Те ни помагаха истински, братски. А па някой тикари, че да пише. Момчето е македонец. Българин вече. Той ми лее за тука, тези предатели Бойко дет са градил. Какво са градил? Той унищожение, виждате ли го? Децата тук е било пълно с деца, ви моля си го представите, настръхвам като попрекава. Пеят, играят, танцуват, спортуват. Всякъде са, натикаха ги компютрите. Онлайн обучение, наркоманчета, за наркомани по компютрите. Той дед го говори, дали знаят някой за Яворов, за Ботев, нищо не знаят нашите деца. Дед говори макето за русначетата. Няма такова нещо. Така е. Грешен път сме фанали. 1000 пъти искам да го кажа, грешен път. Път е един. Ма не знам дали ще ни простят поне скоро, защото ние ги пострахме, опикахме 1000 пъти. Сега искам да ви кажа, славам, че се запознахме. Той ме следва в YouTube, в Patreon. И искаш да ни помогне, понеже има студио, занимава се музиканте с изолацията на офиса. И дойдохме тук, дай ни момчето, подари ни парчета там. Как се казва? Звукопоглъщаща пяна. Звукопоглъщаща пяна. И седнахме и вземе да си говорим, се разказваме. И той ми разказва за как са били като деца. И мен ми е хрумна идеята, че македонец, вече и българин, му е тежко за България, къде е било, тук виждате, ще видите видеото за какво става пус. И реших да направим едно видео за в театъра в Габрово. Летне е записано на много места. Те съсипани. И той се съгласи и пари не ми е дал. Просто така решихме. И той има направил си YouTube канал с жена си, която е режисьор. И той ще ви каже кой е канала, последвайте го и ще видите видеото е супер, ще ви хареса. Пак кажи как се казва канала. Каналът се казва Spam Studios. Ще се радвам на вашата подкрепа. Ще съм благодарен.